I don't know if I should tell you this, but I don't know who may be listening. Don't want to get rid of me. You don't want me here anymore. Майкъл Джексън. След толкова години песните му все още са в началните редове на класациите. Също като Елвис Пресли, и той е успял да остави следа в сърцата на хората. Дали с песните или с танците си. Но между тях има една разлика и тя е, че все още се говори, че Майкъл е жив. Някои от теориите звучат толкова логично, че човек няма как да не се замисли дали това не е истина. Днес заедно ще разгледаме тези теории и вие ще решите на кое да вярвате. Do you think, Michael, do you think it's murder? Absolutely. You must remember, Michael told me repeatedly that they were going to kill him, that he was going to die. And who did it? Сами чухте отговора на сестрата на Майкъл, Латоя Джексън. Но сега ние ще зададем другия въпрос. Наистина ли Майкъл е мъртъв? Защото конспиративните теории и някои видеа ни карат да се замислим. Според разказите, през 2009 година Майкъл затваря очите си към света, поради поглъщане на висока доза лекарства. Тогава той е бил на 51 години. Кариерата си той започва с братята си Джаки, Тито и Джермейн. Те сформират групата The Jackson Brothers. През 1964 година Майкъл и Марлън се присъединяват към тях и я прекръстват на The Jackson 5, а още по-късно на The Jackson. В периода 1966-68 година те често свират в клубове и други нощни заведения. Всеизвестно е, че той се е подлагал на десетки операции, за да промени визията си. Пластичният хирург, при който Майкъл е ходил, пише за него в книгата си Behind the Mask. Майкъл Джексън винаги е разказвал и показвал колко много обича децата, но въпреки това той няколко пъти се изправя пред съда, обвинен в сексуално посегателство към деца, след което той получава забрана да се доближава до деца. Throughout my life, I have only tried to help thousands upon thousands of children to live happy lives. It brings tears to my eyes when I see any child who suffers. I am not guilty of these allegations, but if I am guilty of anything, it is of giving all that I have to give to help children all over the world. It is of loving children of all ages and races. It is of gaining sheer joy from seeing children with their innocent and smiling faces. It is of enjoying through them the childhood that I missed myself. I am totally innocent of any wrongdoing, and I know these terrible allegations will all be proven false. Again, to my friends and fans, thank you very much for all of your support. Together, we will see this through to the very end. I love you very much, and may God bless you all. I love you. Goodbye. Ако искате да научите повече по темата, може да изгледате видеята на колегата Любо Жечев. Той е направил подробни видеа относно тези обвинения. Но ако вие все още не сте се абонирали за канала, може да го направите като натиснете червения бутон заедно с звънчето. А сега да продължаваме. До тук накратко ви разказах за живота на Майкъл, но за някои хора животът му не е бил толкова кратък. На 25 юни 2009 година в болницата получават обаждане от имението му. Един от фотографите, които са били пред имението на Майкъл, се е опитал да заснеме какво се случва зад оградата. Разбира се, охранителите не са позволили на фотографа и се опитали да го блокират.
So this is the picture we got in the ambulance. You can see here, this was the ambulance when it came out of the house. And this was me here, I was shooting video. This is our photographer, Chris, who got the picture. Every day we would watch Michael. Every day we'd have one photographer waiting at the house. The security was very excited, not like usual. Usually they're very, very calm, very professional. This day they were very, you could tell something was wrong. Also, the gate kept opening and all the help was leaving. The nannies, the chefs, everybody was leaving. And then on the screen inside the ambulance, it said 50-year-old male, not breathing. And we know Michael's 50 years old. So I said, wow, this could be Michael. Half an hour later, I could see through the fence and I was trying to shoot it on video. The stretcher came out and Michael was on it and they were putting him inside the thing. So I told the guys, Michael's in the ambulance. So the gates open, the ambulance comes out. It's just one bodyguard trying to keep people away. I went to the side window and I tried to put the video camera against the window. There's nothing to see. But I knew we could get a still picture through that. So I called to Chris and I said, come over here. And Right here, get here. Get that flashlight, keep doing 100. He came over to this window and put his camera against the window and took 3 pictures. And this was the picture he got. Но дали тази снимка доказва, че Майкъл наистина е починал? Нека ви пусна звукозапис, за който се твърди, че е записан минути преди смъртта на Майкъл от неговия лекар. It hurt, you know? It hurt. Сега ще ви покажа най-популярните видеоматериали, в които се твърди, че Майкъл е жив. Нека изгледаме следващите кадри. Ако вие забележите нещо необичайно, напишете го долу в коментарите. С този хеликоптер са транспортирали Майкъл след смъртта му. Забелязахте ли нещо? Нека изгледаме отново на забавен кадър. Предполагам, сте забелязали, че трупът се опитва да се изправи. Поне така изглежда на видеото. Но нека продължим. Тук искам да обърнете внимание на номера на микробуса. В тези кадри виждаме как мъж с дълга коса слиза от микробуса, в който беше качен трупът на Майкъл, придружен от охрана. Номерът на микробуса е абсолютно същият. Оставям на вас сами да си направите извода. Искам да ви попитам нещо. Ако не дай си Боже, ваш роднина или близък почине, вие бихте ли се усмихвали на погребението му? Вероятно не. След погребението му, много хора започнали да се замислят, дали всичко това е лъжа. Защото определено роднините му не изглеждали натъжени, а точно обратното. Сякаш на сила се опитват да бъдат сериозни. Кой би се усмихвал на погребението на брат си? Сигурно сте чували за Дейв, който още в малка възраст е изгорен от баща си, а по-късно е забелязан от Майкъл Джексън. След смъртта на Майкъл, Дейв е бил поканен в телевизионно предаване. Докато Дейв разказвал за случая, зрителите и гостите в студиото забелязали разлика в движенията и гласът му. Те доста наподобявали на Майкъл. From the confines of my father's criminality. He caused the fire? Yeah. He is a criminal and
caused all this. I was about 7 years old at the time. And were you in the hospital? I was not in the hospital at the time. I was in interim, back and forth. I felt a little tap on my shoulder, and I turned around, and there was Michael. Нека и ние направим сравнение. To his Encino house. I think I was at the Encino house. To his Encino house. Сега слушайте внимателно и след това напишете според вас кой запис е на Майкъл. But I always loved his music. And my mother surprised me one day. Very sad. I don't want to go into my medical history because that's something that's private. And brought me up to Neverland. А сега нека изгледаме едно по-старо видео на Дейв. From my father, and to establish myself as an artist, it was kind of like an artistic decision to do that. Almost. To liberate myself. To free myself from my father, of his name and his legacy. I decided to become my own person to do that. Records here on YouTube, y'all be recognizing because I'll be socializing with your motherfuckers. But I always loved his music, and my mother surprised me one day. Double D, I'm about to drop some records here on YouTube. Според вас, възможно ли е Майкъл да се преобразил като Дейв? В разгара на кариерата си, той многократно е преобразявал визията си за филмови сцени. Но ако това е така, какво се е случило с Дейв? През 2018 година новинарските сайтове обявиха Дейв за мъртъв. Но дали наистина и той е починал? Или просто, също като Майкъл, се е скрил, защото всички са мислили, че той е Майкъл? А може би наистина Майкъл се е преобразил като Дейв? Според теориите, Майкъл е сценирал смъртта си, за да се отърве от дълговете си и обвиненията за сексуално посегателство. Снимката, която виждате, е била корица на един от албумите на Майкъл. Когато доближим снимката, на долната уста на Майкъл ясно се вижда надписът Alive. Но разбира се, това може да е поправено и с софтуер, като Photoshop. До момента няма потвърдени доказателства, че той е жив. Но като се има на предвид всички тези твърдения и видеоматериали, определено много хора все още вярват, че Майкъл е жив. Ако видеото ви е харесало, натиснете лайк бутона и го споделете с вашите приятели или в социалните мрежи. От тези линкове може да изгледате другите ми видеа, а от този бутон да се абонирате за канала.